И здравейте хора, днес ще играем Murder Mystery 2 с братовчет ми, ето го. И нека започваме. Те вече изпраха, добре. Какъв тъстън? Няма нищо. Само не стане братовчет ми убиеца. Нека първо да бягам. Ако някой е убийца до мене. Уоу! Не, сигурно тя е убиеца. Щом ходи по мен, значи убие. Не! Чух стука. Уоу! Вече разбрах кой е убиеца. Да, видях. Тук що. Леле! Майко. Чай да видим братовчет ми. Ето го. И да видим другите. Чай. Тая убиеме. Браво. Сега нека да спираме мапове. Само да излиза да видим. Тоя. Ето ми братовчет. Аз не съм видях. Сега видях. Уоу! Паднах. Чакай. Не успях. Няма нищо. Пак съм така. И нека да започвам. Нека да видим. Чакай. Я. Добре. Как си? Мале! Братовчет ми уби. Ето. Майко. Тъмън кога ме уби и не го уби. What the hell? Добре. Това е много яко. Нека да видим къде е братовчет. Знам. Да си качим горе. Юху! Яко. Я да падам долу. Оп! Я да видя какъв ще стане. Пак съм така. Нещо нямам късмет. Само той не стане убийца. Значи ходи по мене. Да, познах. Мале! Сама го беше. Винаги само мене уби. Първо мене, после другите. Ето братовчет ми. Качва се в Roblox, Милен.
2-0, 1-3 и 2-2. То пише си. Така, я да видим убиеца. Ето го. О, окей. Ето е мене. Майко, как умря? Ей! Къде отива? Да види. Охо, значи, вие сте двама. Вече сте двама. Пожелавам на братовчет ми късмет. Ето се. Я да видим къде ще отива убиеца. Майко, как ще взема пистолет? Сега. Майко, сигурно ще го убие. Сигурно ще го убие. Я да ви къде братовчет ми. Аха. Сигурно той няма да го намери, защото той е тука. What? На ко съм пеша? Само да идва братовчет ми да взима пистолет. Майко, той сега е тука. Охо, идва. Няма го. Майко, ще го убие. Какво са? Значи, братовчет ми печели. Добре. Как искам да стана убиеца, ама ще видим. Ето я. Хотел 2. Ако беше има топки, иначе да си играя. Стига да е. Сигурно тая е убиеца. На секунда да печели. Даже 0 секунда. Някой да видим. Кой е убиеца? Бананчо. Ето е. Той е много яко. Много яко това. Ето ми братовчет. До мене. И аз съм голям, а той нисък. Никой не ми пада убиеца. Аз искам да съм убиеца. Само не стане братовчет ми убиеца. Не. Значи не.
Що седи тук? Охо. Милене, бегай. Пази се, моля те. Ако целите тебе, чакай, да съм тук долу. И бегам. Ако идва тя, не знам какво ще правя. И сега качвам се горе. По-добре няма да слезам навънка. Или ще слизам навънка. Чакай. Да видя. Сигурно идва убиеца. Леле, майко, ще ми уби. Майко, на косъм. Майко! За малко беше. Мале, трикшот. За малко беше. И тъмън. Танца. Не ми трябва. Само оставаха два момичета. Нека да видим какво има тук. Само да дойде братовчет ми. Ела. Хотел. Това много е хотел. Така, избирах хотел. Защото това ми хареса и на братовчет ми хареса това хотел. Значи ще бъдем хотел. Може да съм убиец. Само братовчет ми не стане убиеца. Къде беше убиеме? Защото... Само ако дойде тук да ме убиват... Да, знае... Значи момиче убиец. Да. Братовчет ми! Шериф. Давай, уби. Ето. Давай. Опа. Леле. Сега пистолета. Веднага. Айде! Ха-ха! Добре. И чао!